Не съм сигурен дали моят живот е интересен за другите, но със сигурност аз се чувствам удовлетворен от начина, по който го живея. Със сигурност има още много какво да се иска. В последно време даже имах така малко тежък мой си период, някакъв личен, преди около половин година, който няколко пъти ме насочваше дори да спра да снимам активно. Такива усещания имах, една изчерпаност имаше като че ли. Си правих някакви равносметки, тип какво съм постигнал до момента, какво очаквам да се случи, и в този момент малко бях спаднал в някакво състояние, което си мислеха, нищо не правиш, кой знае какво, нали, съответно, по-добре май да си смениш малко амплуата. Но около седмица някъде може би успя да изкара тази мисъл в главата ми и след това беше изхвърлена. И разбрах, че просто трябва да се развия, да започна да чета малко повече за фотография, да започна да снимам малко повече за удоволствие, дори и когато нямам желание да излизам да го правя. Целта ми не е да депресирам човека, който гледа кадрите, както и аз самия не изпитвам обикновено такива усещания, когато снимам. Дори да е много привидно тягостен сюжет, търся хубавата му страна и за мен това е нещо красиво. Със сигурност в града ме влече динамиката, лекат ме контрастите, дали ще е контраст между място и персонаж, дали ще е някакви емоционални състояния, дали ще е само самата обстановка. Интересуват ме също комбинацията и влиянието на човека и природата едни с други, затова харесвам крайните квартали на градовете, като крайни имам предвид наистина прямо последните блокове. Винаги това усещане, което намирам там, е много интересно и специфично. As I was sitting there damaged, then you came with your arms wrapped around me like a bandage. How can I thank you for what you've done? My payment is equivalent to a half grain of sand, and all I can do is thank you, cause a matter of fact is paid all my debts by the grace of the sun. The grace of the sun. If I was a slave, if I was a slave, if I was a slave, if I was chained, if I was chained, if I was chained. Пуска майка, да не как е текло. Чао, лека вечер. Има едни специфични моменти, до които не е всеки път, които се случват. Не се случват със сигурност всеки път, когато снимам. Изпълват те по някакъв начин. То е някакъв микс от усещания и възприятия, който е много силен поне за мен. И като че ли за известно време ги бях позабравил. И когато сега отново последните месеци се върнах към тях, осъзнах колко много обичам фотографията и колко важна е тя за мен. Thank you.
Казвам се Дориан Тодоров, занимавам се с фотография от близо 15 години професионално и също така това ми е и хоби, и страст и може би всичко останало в живота. It's currently just about 12 o'clock and we're in the middle of a dried up swamp just outside of Sofia with one of Bulgaria's most interesting photographers, Dorian Todorov. But to explain how we got here, we're gonna have to go back 8 hours. The way I see it, if you're getting up at 4 a.m., you better have a good reason. And the way we see it, if you have 48 hours to film something, sunrises are crucial. By the way, you ever watch yourself back on video and realize you never ever shut up in a car? Да гледат от другата страна, не от тая. Не четеш да ми някаква нормално на височината. Специално с тези живици. When we initially asked Dorian, our subject for the episode where he wanted to go take photos, we couldn't hide that we were a bit surprised by his selection. A group of towns in the southwestern part of the country that seemed to have no real distinguishing factors. That was until we realized that he had found a particular group of socialist blocks located right next to the first town's prison. It was a pretty interesting start, to say the least. Какво ще каже? Конкурентно. Изгледа. Да. Ама реално, ако това е правилно, към 7 часа ще се дигне на тия хълмове, което означава 40 минути примерно. Не, реално доста време има, ако искате мога да слезем малко долу, защото иначе тук според мен изглеждаше мега яко, като ги пекнат това и отзад плановете с това, с планините. Ето колко часа са? Ми са 6:15. Значи има 40 минути. Да. Да се разходим и да се върнем тук. I'm done watching it pass me by. I'm thinking it's time. Feel so fine, feel so free. I'm thinking it's time. Gotta get it. What I want, what I need. I'm thinking it's time. Gotta get it. Чей, се връщам щастието, когато бях на 16 и тотално забравих колко е, какво спираш на което е село и супер интересно всеки. And so, we made our way from town to town until we realized that we needed something different after filming buildings all morning. And while discussing with Dorian over lunch, he suddenly jumped at the idea of taking us somewhere pretty unique. With our shoes filled with sand and dust, we made our way back to Sofia with the aim of catching the last hours of light.
Окей. Значи в момента отиваме към... Кой квартал беше? Яворов. Яворов. И да, тъмън на време за залез. Марто пак обяснява някакви неща, пак се прави на професор. Чека, това са монтажи всичко, мамо. Аз си бях у нас, то зелена края. Не сме се катерили по някакви сгради, да се рушат. Не, глупости, не съм се врял в трамвайте, не съм седял в средата на кръстовища. А как се получиха те, добри ли си? Съмнявам се, после на апарата, на компютъра мога нещо да изкочи. Има един-два, дето мога да е нещо малко по-абстрактно да изглежда и да са яки. А то виждаш ли си някакви хора или то е тотално? Много са такива като силуетни по-скоро, но пак казвам, нали, нещо мога да има някаква за игра. И утре ставаме в колко? 6. Утре ставаме в 6 часа за изгрев, за да снимаме. Какво снимаме? Левски или дружба? Снимаме Левски или дружба. Левски, май. Чакат по нещо, колко пако мога влезе тук. Не, то аз... Или един да се качи. В смисъл и без пиканци. Добре, сейчас мога да се кача. Или ако искаш ти мога да се качиш. Мога я да се качи, няма проблем. Искаш да се качиш? So it's the end of our first day filming. The plan changed a tiny bit because we're not exactly sure how to end off the film. We were thinking something around sunset, but the things didn't really work out the way we were hoping. So now we're at a point where we're trying to decide if it's worth it to get up again tomorrow at 6 a.m. to get the sunrise in another part of Sofia in another neighborhood. And then basically see whether we're going to do sunset tomorrow, how we're going to finish off the story. But yeah, today is a bit of a hectic day where we're trying to figure out where exactly to go and what to do and what's the best way to really finish off the film. So we'll see what tomorrow brings. Значи утре, петък ще е след в дружба. Къде се чакаме обаче, защото все пак то... Тук чакай малко. Не, също там ето близо, там вече си казваш. Иначе коментирахме това. Какво ми облагородят. Между другото, в момента е колко часа? 6 и 20. Важното е, че Ники се успа и че сега го чакаме тук и той изпусна най-хубавите моменти на деня, които няма да мога да се възстановя. Той един път на година се случва такъв хубав изгрев. Така че... I think the beauty of sunrise ultimately lies in this feeling that everything is going to work out. In our case, namely the fact that all of our worries of the previous night and whether we would really be able to finish this episode in 48 hours washed away with the glitter of light across panels and panels of windows. Първият ми въпрос е свързан с това, че последните 2 дена сме имали възможност, разбира се, да следваме, да видим как снимаш. И може би най-важното нещо, с което бих искал да започна, малко е клиширано, но какво за теб е най-голямото вдъхновение покрай снимането? Най-голямото вдъхновение е просто самото желание да покажеш нещата както ти ги виждаш. През твоя поглед.